Здравейте, приятели! И днеска деня беше ползотворен от към готвене. Този път направих една супа топчета и таратор. Люти чушки, препечени. Общо взето малко ми се пресече застройката. Ама все пак не съм професионалист. И отгоре на това тия зеленяши всичките съм ги касал от градината. Всекакви подправки и билки. Моркови, масло, тараторчето съм го настъргал, краставицата. Общо взето и днешните работи ми се получиха добре. Извадил съм си едни чушки. За след малко ракията е във фризера. Вада един домат за мезе и малко сирене. Пия една ракия с таратора за разредител. Хапвам една супичка и гладни няма да си легнем. Истината. Това е. Българското майка. Препоръчвам го във всеки клип. Никакви заведения за бързо хранене и такива подобни, къде ни троват с бокуци от чужбина. Най-ниско качество. Защото за България се внася само бокук. Това е доказано. Его е, домашни чушки, домашни краставици, каймата е домашна, зеленяши чушки съм набувал, яко. Така че мисля, че се е получило добре. Взимайте моя пример. Гответе си само с български продукти от селата. От малките производители. Айде, живи и здрави! И само българско, това е. България на всичко. Чао, чао от мене.